Здравейте, хора! Днеска сме 2 октомври. Така, исках да ви кажа, забелязвахте ли го? Днеска напреди малко си отидих и си направих ногти на ръцете. И ето как изглеждат. Исках да ви ги покажа. Ето, вижте. Са толкова много хубави, да. Принцип, да. Както виждате. И ето така изглеждат моите ногти. Днес си ги направих и да. И исках да ви кажа дали са хубави ногтите ми или не. Хубави ли са? Пишете в коментарите, ако са хубави. Ну да. Да. И както да ви кажа, така са маникюрите, красиви и модерни. И да. И да. Те почвам и чао.